Още ли се преструваш, че си добре? Всички виждат усмивката ти. Никой не чува глада ти. А вътре кънти глад, истина, шепот. Сега слушай добре. Ключ 2 отключва гласа ти. Всеки звук, който не си изрекла. Всяка дума, която си преглътнала, сега намира път обратно. Тялото ти чува гласа ти и го приема за истина. С този шепот вече не си сама в мълчанието. Ти избираш да бъдеш чута. Истината ти е жива. Гладът ти вече е мост, а не рана. Затвори очи. Почувствай го. Напиши ми шепот. Сега.